Добър вечер, уважаеми зрители! Започва сделка или не. Преди да преминем към днешната игра, ето какво се случи с петък. В играта участие взе Божидар от Ямбол, който е мечтата на своите съученички. Божидар си избра кутия номер 11. Офертата е смяна на кутиите. И ако накрая в твоята кутия има 50 стотинки, той ще ти даде 500 лева. Но в нея имаше 1 лев, който остана на финала в неговата кутия. Наистина лош финал, но така е понякога в играта. На негово място в играта влиза Едит от квартал Лагера. Тя е специалист в банкови операции и може спокойно да обърка сметките на банкера в сделка или не. А нека да видим какво става в студиото, защото играта вече започва. 3, 2, 1, сделка или не? Добър вечер, мили приятели! Ето ни студиото на сделка или не. 24 кутии, 24 участника, 2 специални кутии. Тази вечер какво е сложил банкера? В жълтата Хикс кутия не знам. Какво е сложил в червената кутия Хикс също не знам. Еми да проверим. Айде, към участниците. Участници, готови ли сте? А, така! Дами и господа, кутиите в сделка или не? ...24 участника, 24 кутии, суми от 10 стотинки до 100 000 лева. Тази вечер един ще излезе да играе за неговите 100 000 лева. Кой е той? Ето сега ще разберем. Компютър, да действаме! Всички тръпнат в очакване. Всички чакат да разберат кой тази вечер ще играе за неговите 100 000 лева. Тази вечер. В сделка или не? Ще играе Петко Сливен! Пеца, какво правиш ти, бе, човек? Какво правиш, бе? На кой оставаш Мими, бе? Тя следващата. Тя следващата ли? Да видим сега, Пеца, дали си истински Дон Кихот. Въпросът за Пецата. Коя е столицата на Европейския съюз? Аз ти предлагам, без да съм прочел отговорите, да маркираш Прага. Брюксел. Верен отговор. Добър вечер, Нотариус Филипов. Кутиите, знаеш, има суми от 10 стотинки до 100 000 лева. Всички съм ги проверил, запечатал, така че започвай. Успех. Благодаря. Пеца, ти защо дойде в сделка или не? Защото пуснах СМС. От чужд телефон. Много добър отговор. Много добър отговор. Но за какви пари? Ами, поне 10 000. Добре, като идваше към сделка или не, като ти се обадиха, като те избраха, знаеш ли, че ще намериш тук любов? Ами, не съм предполагал. Прав си. Марс и Венера с Камелия е преди нас от 5 до 6. Но се случват нещата и при нас. Ние ще му стискаме палци да спечели 100 000 лева и една голяма любов. Играта
на пецата. Сделка или не? Започва. Пеца, първите 6 кутии, първата оферта на банката. Ами 6. Кутия номер 6. Ивац. Айде, да му помогнем. Синя сума, Ивац. Лошо почваш. Мими, коя е кутията? Махни го него, той вече е вън от играта. Коя е кутията? Да, бе. Коя кутия мислиш, че трябва да отвори в момента? Номер 2. Номер 2, кутия номер 2. Миро, кутия номер 2. Отваряме? Миро, отваряй! Добре, 100 лева. Коя е следващата кутия, Миро? Чакай да се отцепя. Може да се уверя. Ела да ми помагаш. Защото пецата ще го загази много, дошли си го сега тук и му помагай. Следваща кутия коя е? Мими, давай. Ами... Кутия номер 12. Пеца? Ще слуша. Бе, Пеца, тебе те питам, бе, човек. Отваряме? Кутия на... Чекам. Ма защо чекал? Защо чекал? Удари, ще чекам. Мартинчо, това не е чехъл. Това е интуицията на жената. И един мъж, ако не следва в играта интуицията на жената, значи е умрел, деси, така ли е? Така е. Сега, обаче, решението трябва да е премислено и да е твое. Бе, гушни го това момиче, бе. Що седиш като наказан? Ето, и аз ще си взема асистентка. Ела, Танче, при мен. Оп, леко ще се пребием. Ето и аз ще си имам асистентка, ето и аз ще си я гушна. Танче сега, коя кутия трябва да отворя? Трябва ли да отворя 12? Щом жената казва, трябва да отвориш 12. Щом жената казва, това е закон. Добре, да отворим ли кутия номер 12? Да. Ти така ли мислиш? Да. Добре, хубаво, вече. Таня, отваряме ли кутия номер 12? Отваряме. Мари? Много червена тактика. Добре. Мартинчо каза, че има червена сума. Виж какво има. Ти виж. Ти виж. Внимавай, аз ще отворя кутията, защото ще отвориш много голямо и ще видя. Ти кликни и виж. Виж, гледай. Още. Леко. Това трябва да ми е реакцията. Това трябва. Аз казвам. Абе, защо слушаш жената ти, бе? Като Абе, жената ти разорява мъжа. защо слушаш, като жените разоряват мъжа? Така ли е, Танчо? Така е. Лошо, много лошо. Кажи му, Танчо, какво има вътре. Кажи му. 25 000. Съжалявам. Казвам. Ма що съжаляваш ти? Ти ли му избрах кутията? Не, аз ли му избрах кутията? Жена му. Жена му. Ма то си е за съжаление. 25 000 лева са много пари. Мими, коя е следващата кутия? Оплаши се. Сега аз. Сега негов ред ли е? Да. Ма Пет, защо я пускаш, бе? Аз, виж, нито ми е гадже, нито нищо. Само ми е асистентка и си я вода непрекъснато за ръка. Не я пускам. Гушния, прегърния, дръжа изкъсо. Една жена трябва... Друго ти предлагам. Я, Пеца, ела при мен. Значи ти водиш, Мими ти избира кутията, я ела, Пеца, при мен. Сега ти кажа, като отиваме седи тук, седи. Да ти кажа, като отиваме с банкера за Рим. Един гол има голям, огромен такъв. Ма Танче води, ние си говориме тук сега за други неща. Един голям гьол. И като, значи, разбираш, обуваме се ни бутуши до тук. И той фърля въдицата, аз седа с кепчето, разбираш? Ама айде бе, какво И става? Пет се отвори кутия номер 12
И за съжаление, това беше червена кутия, 25 000 лева. Слушаме Марин, защото той при него винаги всичко е много червено. Това съветвам следващия път да слуша сърцето си. Нали така? Сърцето. Какво ви говори сърцето, извинете? Какво сърце? За кутия. Сърцето. Какъв вашия разговор? Сърцето му говори искам за Мария, не за някой Другата друг. половина от сърцето му какво му казва? Не разбитата. Много тук. 9. 9. Не знам, направо няма. Коя? Номер 5. Номер 5. Та, че отваряйте кутия номер 5, Мими да види там какво има и да е някаква хубава сума. Слушай се. Сега, ако моля, аз да избирам кутия. Окей, Марат, виж там, нека да е синя сума. Нека да е синя. Да, синьо да е. Синьо. Танче, какво мислиш да отвориме? Щом казва, нека отворим. Да. Че, сега тук не ми удобно. Ела, че ние гледаме кутия, разсейваме се. Аз имам да ти кажа нещо много важно. Ама много важно имам да ти го кажа. Така, седни сега тук. Тук не сме. Да, защото пречиме на играта и изобщо не се получават нещата. Обаче, това гад ти казвам, абе тук. Не бъдат. Продължавай, добре. Има 100 бона. 100 хиляди си в играта спокойно. И е направено такова бамбук и накрая една вилица. Пеца, остава ти една кутия. Моля, кажи своя избор. Бе, добре върват нещата. Нека Мария да каже. Мария. Сигурен ли си? На мен не ми върви. 100 хиляди са още в играта. Ами добре, значи аз избирам кутия номер 10. Кутия номер 10, Пеца, кутия номер 10. Не. 10 не. Как 10? Последната дата на Как матч. 10? Мими, как 10? няма 10. Абе, 10 е моята любима кутия, бе. Не, 10 не. Еми, какво има в кутия номер 10? Червена сума, гаранция. Станахме двама. Танче, ти какво мислиш, че има в кутия номер 10? Голяма сума. Добре, сега няма Голяма сума. Добре, като знаеш, че е голяма сума, ти що Ами избираш? защото си мисля, че не е голяма сума. Ама е голяма сума. Добре, слушам ви. Добре, Пеца, коя кутия да изберем? Само да не си посмял да избереш 10. Значи, избереш 10, аз сме се скарали веднага. Да, 11. Добре, 11 може. 11 е господарско число и има 100 хиляди лева, не се притесняй. Не. Няма 100 хиляди. А колко има? Мисля, че 750 Добре, хиляди. Танче, коя кутия да изберат, защото те не разбират и двамата. Тъй, че нямам никаква интуиция в момента. Не мога да му подскажа, да му помогна. Притеснено ти е? Притеснено ми е малко. Добре, за твоето кутия 9, какво мислиш? Мисля, че е синя сума и даже предлагам да я отворим. Да, или Мария, или той. Не, как Мария, чакай сега. Мария му отвори всички големи Той суми. така с любов просто С любов. откликва на нейните желания, суми. така че да. Да. Явно. Да. Добре. Или любов, ама, или пари. Сега, ако не стане с пари, после среща. С любов. А вечерята? Именно вечеря, да. 100 лева трябва да останат поне. А Добре, 100? Нека да остане. А как ти изглеждаш като двойка двамата? Хубави, много хубави. Много са Хора готини. са и да, отиват си. Естествено. Добре. Вие двамата да мълчите. Кой номер кутия избра? Пеца, кой номер кутия избра? 11. 11, последно това ли? е? Да. Отваряме. Кутия номер 11. Отивай веднага зад кутията. Веднага зад кутията отивай до Илко. До Илко. Илко, да не си посмял да отвориш сам. Гушни го, Илко. Да сме сигурни. Илко, синя сума. Отваряй. Не е синя, но не са 100 хиляди лева. Танче, я отиде на кутия номер 9, за да мога да избереш, защото така иначе няма да избере 9. Колебае се.
Мини, отиди си на местото, само ни разсейваш. Предстои оферта на банката. Това е мъжката работа сега. Почваме. Мъжката игра е с банкера. Да. Да, господин банкер. Ами, господин банкер, извиняйте, но както в Марс и Венера при Камелия цари любов, така и при нас цари любов, то човек не знае къде да си срещне... Да, прав сте. Да, тук, Пеца, всичко е пари. Пари, моето момче. Да, господин банкер, разбирам. Благодаря ви. Пеца, сериозно трябва да продължим играта, защото в нея все още има 100 000 лева. 100 000 лева са сериозна сума. А ти си дошъл да печелиш пари. Оферта на банката е 2000 лева. Ако отвърлиш оферта на банката, ще разберем какво има в жълтата кутия Хикс. Веднага след твоето решение. Сделка или рекламите по нова телевизия. Дами и господа, ето ми след рекламите по нова телевизия. Един човек вече е хванал един бутон и решава какво да прави с него. Дали да натисне бутона или да затвори капака. Оферта на банката е 2000 лева. Пеца, сделка или не? Няма сделка все още. Няма сделка! Не, няма сделка! Сега, колкото и да изглеждаме като крачуни и малчо, седим двамата и чакаме да разберем съдържанието на жълтата кутия Хикс. Добре. Щом ти харесва? Да. Добре. Дори малко приклекнах, за да е наистина чувствителна разликата. Въпреки че така като гледам, тя си е чувствителна разликата. Погледнете. Добре, Пеца, стой си прав. Как ще се навеждаш? Един мъж не се навежда, седи винаги изправен. 4 кутии, с коя започваме? 17. Кутия номер 17. Сузи, синя сума. Синя сума, Мило. Синя сума, отваряй. Да, 50 стотинки. Точно това ни трябва. Точно тези 50 стотинки ни трябваха. Втората кутия, Пеца. 10. Номер 24. Деси, кутия номер 24. Деси, какво има при теб? Нищо не ми говори, не го харесвам като число, дано да е синьо. Отваряй, дано е синьо. Отваряй! Не, 7500 лева. Не. Пеца, третата кутия. Коя е третата кутия? Номер 1. Номер 1, близнаците. Не може без мене, момчето. Не може. Ти асистентката е. И без Таня не може. И си я искат. Танчи, идвай. Идвай, тук ти е местото. Тук при момчетата. Елена, ела, бе. Не се търпай, ела. Тук место има за много. Ела, така. Готови ли сме? Да. За синя кутия. Ако е синя, силни аплодисменти. Ако е червена, силни аплодисменти. Ако е синя кутия, Мария ще те покани на вечера, не ти нея. Айде, момчета! 3, 2, 1! Това е сумата. 5 лева. Браво! Браво, Пеца! Дайте сега целувка на асистентката. Така. Пеца, остана четвъртата кутия. Последната кутия 4. Номер 14. Кутия номер 14. Иво от Плевен. Иво, някакви предпочитания?
Значи пецата уникален, днес ще тръгне с доволна сума. Полисмете се пецата. Пецата отваря смело. Да. Кутия номер 14, отваряй! 12 500 лева. Пеца не е важно началото. Важен е края. Така е, да. Имаш една червена хикс кутия, На нея се надявам. а в нея може да има суми от 5000 до 100 000 лева. Да, има още 3 кутии, преди да разберем какво има в червената кутия хикс. Да, господин банкер. Благодаря ви. Дословно думите на банкера. Да вземе тези 1000 лева като оферта на банката, за да не си ходи без пари. Това са дословно неговите думи. Ти вярваш ли в това? Не, 1000 лева не. Какво има в кутия номер 18? Това се опитвам да разбера. И разбираш ли? Все още не. Добре. Имаш любими числа? Имам, да. Номер 8. Номер 22. И номер 20. И 20, да. До някъде. Сделка или не? Не, няма сделка. След малко ще разберем какво има в една кутия. Една от специалните кутии. Червената кутия хикс. И тя няма да има сума от тези, които са в билета сделка или не на Националната лотария. Защото тук сумите са от 3 лева до 100 000 лева. Всеки един може да ги спечели на момента. Но това не е всичко. Много по-хубаво е да спечелите регистрация за участие в специалните игри сделка или не, където 56 човека ще имат възможност да променят живота си завинаги. Там сумите са половин милион или 1 милион лева. Не чакайте късмета да дойде на рамото ви. Той сам няма да дойде. Ако не го преследвате, няма как да се получи. Затова се снабдете с билета, сделка или не, от търговската мрежа на Националната лотария. Желая ви късмет. Много късмет. Пеца, след като отвърли офертата на банката, ти предстои да отвориш нови 3 кутии, преди да разберем какво има в специалната червена кутия хикс. 3 кутии, кои сте? те? Номер 9. Кутия номер 9. Танче ще дойда при теб. Така както ти ми помагаш, така и аз ще ти помагам. Кутия номер 9 трябва да е синя. Трябва. Кутия номер 9. 50 лева! 50 лева! Браво, Танче! 50 лева! Браво. Таня ти помогна много с тези 50 лева. Коя е втората кутия? Номер 7. Кутия номер 7. Нова булка, нов късмет. Не е ли малко прибързано? Новата булка не трябва ли да я пазиш малко по-нататък? Едит, какво мислиш има в твоята кутия? Може би синя сума. Синя сума? Да. Добре. Да видим как са си ясновидските способности. Да отваря? Да, разбира се. Избрал си е. Не мога да го връщам. Някой ден ще ти гледат, дам да ми гледаш на ръка. А сега бързо и с настроение третата кутия. Коя е тя? 3. 3. Дани! Дани. Кутия номер 3. Синя ли е? Червена ли е? Червено тази вечер. Да. И другата асоциация, която правя с числото 3 е на триадата вяра, надежда и любов. Знаем, че най-голяма от тях е любовта. До някъде темата на предаването тази вечер е така. Любов! Да, така че... Не, има право. Добро утро! Изобщо не помислих.
Грешка е това моя. Коя е кутията тогава? Щом не е 3, може би е 15. 19. Добре, кутия номер 19. Мина, стискаме палци за синя сума. Това е единственото. Да, 750 лева. Не е синя сума, но е добре. Да. Добре. Предстои оферта на банката. Ако я отхвърлиш, ще трябва да отвориш нови 3 кутии преди следващата оферта. Но след тази оферта ще разберем какво има в червената кутия Хикс. Трето районно. Господин банкер? Господин банкер, това сериозно ли е? Добре, секундичка. Танче, тебе търсят на телефона. Сега и кажи каква оферта искаш. Сега и кажи. Сега и кажи. Сери. Добър вечер. Да кажа ли причината за офертата? Добре. Добре. Банкерът малко се е ядосал, че съм ти помогнала. И затова неговата оферта е 2000 лева. Той се надява ти да я приемеш и пожени. Много ми е ядосан. Много ли ти е ядосан? Много. Задай му въпрос. Моля те, задай му въпрос. Има ли сделка? Не. Много ти благодаря, Танчо. Страшна помощ си. Страшна помощ. Има за какво да се боря. Щом няма сделка, да разберем какво има Да. в червената кутия Хикс. лева. Жестока оферта. Добре. Жестока. Мими! Пецата отново е в играта. 30 000 лева. Пеца много добре. Сега ти предстои в тези 3 кутии да отвориш 20 лева, 20 стотинки и 10 стотинки. Ти си на ход 3 кутии. С коя започваме? 16, Митко от Петрич. Кутия номер 16, Митко от Петрич. Митак, отваряй, синя сума. Давай, 10 стотинки, 20 стотинки, 10 стотинки, 20 стотинки, 10 стотинки, 10 стотинки. Коя е втората кутия? Номер 13. Какво очакваш в кутия номер 13? Синя сума. Очаквам. А защо не е в 8? Защо не е в 21? Защо в 13? 13 е фаталното число. Фатално, но там много червенееш. 13 може да бъде с много ниска сума, като 20 стотинки. Или много висока. Но може да бъде и с много висока сума, като 100 000 лева. А какво има в кутия номер 13? Ще разберем след рекламите по новата. Дами и господа, ето ни след рекламите по нова телевизия, тук в студиото на Сделка или не. Да, аз съм близко до кутия номер 13. Искаме да разберем какво има в тази кутия, но не и преди да ми помогнат, за да дръж този билет. Това е билета. Как си го хванала, моля ти се, хвани го внимателно. Ето така отстрани. Така. Това е билета сделка или не, с който билет на момента може да спечелите суми до 100 000 лева. От друга страна, много по-хубаво е да намерите звездата къде?
регистрация. Да, точно. Точно така. Защото там може да се запишете за специалните игри, сделка или не, където се печели. Половин милион и 1 милион. Точно това е. Това е истината. А този билет е за 500. Вашия билет ви чака в търговската мрежа на Националната лотария. Бързайте, не чакайте късмета да дойде при вас. Вие го преследвате. Еми беше. Еми, да. Еми, какво мислиш има в кутия номер 13? Червена сума. Аз Пауза. се надявам да е синя. А добре, какво има в кутия номер 10? И в 10 е червена. Искаш да кажеш тия двете да не ги пипаме? Пеца, решението е твой човек. Двете ще ги отворя. И двете! И двете! Бъскам се. Добре, кутия номер 13. Айде да видим кутия номер 13. Айде да видим кутия номер 13. 300 лева! 300 лева! Не, аз ще си остана тук. Мене тук ми харесва. Аз тук ще си остана. Пеца, коя е следващата кутия? 10? Щом не познах, значи 10. Значи Да, 10. не. Не, 20 не е със сигурност. Мими, не гледай толкова лошо, в крайна сметка ще водят на вечера. Има, няма. Двадесет и три. Кутия номер 23. Близнаците, я прегърнете. Прегърнете, бе! Прегърнете, бе! А ти ще ни гледаш, нали така? Кутия номер 23. Елен, какво има тук? Какво има тук? Пеца, това ми е рождената дата, приятелю. Не знам. Дано ти донесе късмет. Отваряме ли? Отваря. Късмет. Мерси. Петнайсет хиляди лева не са в кутия номер 18. Не са в кутия номер 22. Не са в кутия номер 8. Дори не са в кутия номер 20. Да, господин банкер. Не се сърда на вас. Сърда се на пецата. Защо му се сърда? Вие може да не му се сърдите, че е отворил 15 хиляди лева, ама на мене ми е мъчно. Този човек е дошъл с сделка или не за пари. Да, знам, че искате да го надцакате и да го надиграете. Ясно ми е. Само, че си спомняте как ме пренебрегнахте и взехте станчето да си говорите. Нали? Искате ли Таня да говорите? А, господин банкер? Не искате. Сега се дърпате. Ядосах. Много ядосах. Жалко. Напротив, в твоя случай изобщо не е жалко. Оферта на банката е 6 хиляди лева. Как да го ядосаме? От тебе зависи. Офертата е много хубава. Само 2 кутии са по-високи от офертата на банката. Ако отвърлиш, ще трябва да отвориш нови 3 кутии преди следващата оферта. Няма сделка. Няма сделка, дами и господа. Защо отхвърли офертата на банката? Досаме банкера, ама. Ама в следващите 3 кутии ти можеш да отвориш 30 хиляди, 3 хиляди и 100 хиляди лева. Може да ги отвориш. Може. Освен ако не са тук, не. Без изобщо да се замислиш, освен ако не са тук. Да. В кутия номер 18 има ли 100 хиляди лева?
Вече почвам да замислям. Или може би има червената кутия Да. Хикс с За нея 30 000 лева. Така ми говори. Не знам. Не знам, това е твоята игра. Ти трябва да взимаш решения. 3 кутии. Коя е първата? Номер 15. Кутия номер 15. Мими от Пловдив. Мими, стискаме палци за синя сума. За 20 стотинки. 20 лева! Много добро! Много добро попадение, Петя. Изключително добро попадение. Искам да продължиш така с следващата кутия. Коя е тя? Коя е следващата кутия? Много трудно става. Номер 21. Кутия номер 21. Цвети, отваряй. Стискаме палци за 20 стотинки. 20 стотинки. 3000 лева. 3000 лева. Много по-добре са тези 3000 лева, отколкото 30 000 лева и отколкото 100 000 лева. Предстои ти да отвориш още една кутия. Коя е тя? 10. Кутия номер 10. Те ми стискаме палци за 20 стотинки. Правилно съм те спрял, още в началото. Аз скочих на крака да защита кутия номер 10. Не предполагах 100 000 лева, но си мислих, че има пари. Мислех си, че това е моята кутия. И трябва да остане в играта. 30 000 лева са все още в играта. 30 000 лева е много добра сума. Да. Предстои оферта на банката. Ако я отхвърлиш, ще трябва да отвориш нови 2 кутии преди следващата оферта. Да, господин банкер. Успокои се, май. Оферта на банката е смяна на кутиите. Все още не се е успокоил. Да си намериш тези 30 000 лева. Или да ги махна от мен. Ако вярваш, че са при тебе, затвори капака и кажи нямам сделка. Много е лесно. Да. Шансът да са при тебе е 1:5 или 20%. Пеца, готов ли си? Да, няма сделка. Няма сделка, дами и господа. Няма сделка, играем нататък. С нови 2 кутии. Пеца, 30 000 лева са още в играта. 30 000 лева е сериозна сума, 2 кутии. Ако не са в кутия номер 18, се опитай поне да не ги отвориш тези 30 000 лева кутия. Номер 3. Кутия номер 3. Дани от Салапица. Това ли е кутията? Да. Не мога да издържам така на напрежението. Кутия номер 3. Дани, отваряй. Къде са тези 30 000 лева? В кутия номер 18 ли са? В кутия номер 22 ли са? В кутия номер 8 или в кутия номер 20? Внимавай, още една кутия. Да не отвориш тези 30 000 лева. Коя е кутията? Коя е тази кутия? Номер 20. Кутия номер 20. Мими, какво мислиш има в твоята кутия? Надявам се да не са 30 000 лева. Ти само се надяваш. А възможно ли е да са в кутия номер 20? Всичко е възможно. Да, възможно.
Не страх. са в моята кутия 30 000 лева. Дано не са в твоята Отварям ли? кутия. Да. Това ли е Няма кутията? 30 000. Това ли е кутията? Да. Кутия номер 20. Мими, отваряй! 1000 лева! 1000 лева! 1000 лева! $0.20, 200 лева и 30 000 лева са в тези 3 кутии. Да, господин Банчев. Да си ги намеря скоро. Много хубава оферта. Офертата на банката е 5000 лева. Ти отказа смяна на кутиите. Да. Ти вярваш, че в кутия номер 18 има 30 000 лева. Всъщност вярваш ли? Не знам на какво да вярвам вече. Само хубави кутии останаха. Любимите ми числа. И 18 също ме е от любимите числа. Но все пак възможността е по-голяма да оцеля нещо малко. Да. Решението е твоя сделка или не? Една кутия ли трябва да отворя? Сред всички любими числа. Сделка или не? Има сделка. Ти продаде кутия номер 18 за 5000 лева. Да. Дали си направил добра сделка, предстои да разберем. Кутия. Щях да отворя 8. Кутия номер 8. Кирчо, да видим какво има там. Да, господин банкер. Оферта на банката сега ще бъде 15 000 лева. Не. Добре, защо не? Ето 200 лева и 30 000 лева са в играта. Що не смени кутия номер 18? Това ми беше късмета, за това. С нея излязох. А в принцип бях казал, че с която кутия изляза, ще я пазя. До край. Можеш да я пазиш. Ама отстрани. А тук ще свърши играта. Примерно. Какво? Щеш да има сделка. Тук ли? Да. Ми добре. 15 000 лева са поне 3 пъти на 5 000 лева. Просто с 3 пъти. Знаеш кое е лошото? Кое? Тук са. Не, ела го прегърни. Ела го прегърни. Няма да намаляваме 30 000.
искате. Е, този билет е за тебе. Мерси. Дай го на Мими да ти го изтрием. И ако спечели регистрация за специалните игри сделка или не, я регистрира и нея. Добре. Само поради една причина. Според мене, Мими може да стиска до край, за да види какво има в нейната кутия. Ето. Важното е, че в твоята кутия има 30 000 лева. 30 000 лева. 30 000 лева. Успокоява ли? Това е сделка или не? 5 000 лева не са малко пари, ама нали всички искат да спечелят максимум от ситуацията? Максимум от ситуацията е 30 000 лева. Защо не ги взе? Защо пецата не ги взе? Не знам. Какво ще стане утре, ще разберем точно в 18 часа. Тук, сделка или не. А сега останете с новините и цялата програма на Нова телевизия. И помнете, ние много ви обичаме. Пеца, защо бе, моето момче? Защо бе? Защо?